Четиримата заподозрени терористи, за които се предполага, че са замесени в двойния атентат в испанския регион Каталуния, пристигнаха в съда в Мадрид, където ще чуят обвиненията срещу тях. Те бяха привозени от Барселона в испанската столица под засилени мерки за сигурност. Сред четиримата Идрис Укабир, който сам се предаде след атентата в Барселона. Неговият паспорт беше намерен в буса, изоставен след атентата. Той твърди, че неговият брат Муса, който беше убит в нападението в Камбрилс, е откраднал документите му за самоличност. Сред четиримата задържани е и Мохамед Аяла, притежател на автомобила Ауди, използван за атаката в Камбрилс. Очаква се четиримата заподозрени да бъдат обвинени в тероризъм, убийство и притежаване на оръжие. Очаква се още съдебното заседание да приключи с удължаване на мярката им за задържане под стража, докато се води разследването. То обаче може да отнеме месеци или дори години, преди да бъде организиран процес срещу тях. При двойната атака в Барселона и Камбрилс загинаха 15 души, а над 120 бяха ранени.